Аз чух нещо, май. Къде се чува по-добре? Вънка да хвам. Хайде вънка, бързо! Бързо, бързо! На китарата, в служебата, той ще свири, драги гости, само за вас. Чу ли го това? Да. На китарата, в служебата. Чу ли го? Да. Излиза ли на това, на отборява ли? Не. Оттам се чува някъде. Той ще свири, драги гости, само за вас. Чуете мелодии, гора, народни песни, цигански кючети, всички ти са лесни. Чуете мелодии, гора, народни песни, цигански кючети, всички ти са лесни. Пуснете микрофона, ре? Да. Ето, фак! Чуваш ли? Да.